Днес преди няколко часа доктор Янков ме информира, че вече на нашата територия има симптоми на заболяване по прасетата и наречената африканска чума. Още така моменти за паника няма, тъй като нещата са самия начален стадий. Може и, дай Боже, да не излезат положителни пробите, но ние сме длъжни да реагираме. Бяха взети като решения и указанията, които следваше ни да предприемем на база на заседанията на Централния епизоотичен съвет. И това, което областната епизоотична комисия реши, е в синхрон с съответните решения за определяне на 20-километрови зони около индустриалните ферми, в които трябва да се преустанови отглеждането на свине в обекти тип заден двор, които са без мерки за биосигурност. Съответното преустановяване на отглеждането трябва да стане в срок до 2 август 2019 година. Отделно оказахме на кметовете на общини на населени места да определят места за загробване на животните и съответно да проведат и разяснителна кампания сред населението и по-скоро към собствениците, на които имат вече такова добито месо, при какви условия то трябва да се съхранява. Заболяването е страшно контагиозно, това означава страшно заразно и се предава по два начина. Първият начин това е чрез директен контакт. Най-често по този начин се предава чрез дивите свине. Другият начин, който е важен за това заболяване и който играе огромна етиология в разпространението на територията на Източна Европа, не казвам само на територията на България, същите се случи в Румъния, в Полша, при Балтийските републики. Това е така нареченият антропогенен фактор или хората. Било то директно, било то и индиректно. Тук се включва и разпространението чрез хранителни отпадъци, както и господата областни управители каза, при недобре термично обработени продукти, кухненски отпадъци, които съдържат свинско месо от заразени прасета. Конкретният случай в ловно стопанство при отстрел на диви прасета, на 3 диви прасета, в 2 от тях в частна лаборатория е установено наличие на вируса. Пробите са изпратени в референтната лаборатория в София. Затова говорим за съмнение за заболяването, защото не е доказано в референтна лаборатория. Ще предприемем всички мерки, които са, за да не допуснем разпространяване на заболяването, включително и отстрел, но отстрел не е подборен лов. А ще е подборен лов. Това, което искам да подчертая, че никой не е застрахован, дори в Южна България сега да нямаме все още положително, било то при диви или при питомни свине, това не ни оправдава ние да не вземем превентивни мерки. Заболяването, както вече знаете, не е опасно за хората, но за него няма ваксина. Тоест ние не може да противодействаме срещу това заболяване по друг начин, освен да въвеждаме драконовски превентивни мерки. На територията на Пловдивска област има един свинен комплекс в село Белозем. Има 6 ферми типа полупромишлени ферми и 7 тип Б, които нямат необходимите доказателства за биологична сигурност за отглеждане на промишлено свиневъдство. Те са в по-малък обем. Но мерките, които вземем, се отнасят и за тези ферми. Всички необходими мерки, разписани в стандартната оперативна процедура за борба с африканската чума по свинете, ще бъдат предприети. 3-километрова зона с унищожаване на свинете в 3-километровата зона.